съжалявам, че не го снимах, но просто убих диамант. Значи, слушайте сега, скачаме на PvP. Аз съм ти хелпнал, нали? Това не ми е хелпнал изобщо, те го убиха. Значи, скачаме на Да, PvP. му взех половината живот. Да, аз му взех неща, сега ще му ги върна. Скачаме на PvP... Какво върва, бе? Къде върва? Скачаме на PvP двамата. И убиваме един с някакви айрон брони и следър. И ни скачат диаманти. Някакъв диамантен с про едно беше и с третка. Само виж какви айтеми е в мен. Набъках се и тия айтеми не бяха на мен. Да, то аз мисля бих половината живот. Сега пълна е този чест. Диамантено... Айрон. Стрендка. Добре, сега Флейм, тебе ще те набъкаме също с айтеми. Имаш ли нещо против? Не. Само аз ще ида един път на PvP си ни брони и ако умръш ще ти дам айтеми. Ако не умреш... И пак ще ти дам. И само да доразкажа. Скачаме, убиват Флейм. Аз се паникьосвам. Обаче виждам, че имам пойзънка. Фърна му я, бягам. Обръщам се и с един хит с трет, като го отрепах. И взех всичките тялите ми, нали? Да. Аз мисля бих 5% или повече от живота. Така, ти. Къде отидеш, на Warpaint ли? Нямам... имам дъма каска. Охо, много неща имам. Ако Affinity, да. Не. Има и обикновена дъма. Да, това беше... Не, и аз имам обикновена дъма. Къде отиваш да се биеш? Warpaint! То там би спечели. Няма да ли стигне... Добре, ела ти фърлям някакви айтеми там. Нет, ти няма да честа, нали? Да. О, вътре има един! Ама ела ти фърлям Енчант айтемите! дъма! Енчант дъма, брат! Не, аз му скачам. И аз Енчант дъма! скочих! Скочих му! Бой! Бой до дупка! Бой! Бой, убих го! Бягай! Аз му брах всички айтеми, бягай. Това е яко! Аз си просто спам, ще спам. Нямам спом. Те са... Още трима диаманти, там се бит. Аре! Маля сме! Аз съм богат. Protection not the set. Аз съм богат. Няма ти дам значи сетове. Аз имам много Не имам яки само айтеми. каска, имам каска и панталони. Добре, имам да ти дам. Каска Това и беше най-якото нещо. Така. Имам дъма меч, Sharpness 2. Така. Аз ще оставя всички ара неща, всички ледърки. Обсидиан. Глава. Дърво. Трябва ли ти лапс? Не. Ви. Така. Нямам място повече в нито един чест. Ще бъкам тука. Не ми пука. Ще бъкам навсякъде, е така. Рандом. Така. Аз си запълних. Аз си запълних всичко. Аз имам толкова още място. Тук трябва да има една Защото аз нямам нищо за Бога. Стрелка. Ако си нямам да честа, някак ще ми се Имам подиграе. Diamond Sharpness 2 меч. Тия брони си ми вършат работа, знаете ли какво си хода с тях? Да, ти поне имаш брони хубави, аз. И ти имаш... чакай, сега ще взема. Чакай. Какво нямаш? Нищо! Бутушки и панталони ли каза, че нямаш? Бутуши и честплейт нямам. Иначе имам каска и панталони. Имаш ли меч? Не. Да беше казал малко по-рано. Какъв меч ми дадеш? Добре, меч ти дам, Какъв? Питам. Каква? Не това. Iron Sharpness 2, айде. Такива си имам. Такива имаш, добре. Имаш 3 минути. Не. Напротив. Имам до 9. Добре, хора, сега... Не. Да. Да. Ще спъркам. Да, аз съм... Здравейте, хора, съжалявам за това гадно прекъсване, но просто брат му на Флейм... Моя любимичек, брат. Мразно. Скочиха ти 100 човека! Да скачат, бе, нищо мога да правя.
Бум, бум. Хак. Него! От Той си всякъде. подскача, Грим, нашия! Грим. Добре, този клип ще бъде представен на Crossfire. Грим. То не беше ли он епизод, се бихме с него? Да. Леле, гати! Какво стана, бе? Убиха ли те? Да! И тримата са хакове. Не, Тримата аз са ви казвам, хакове. И той ще и направя той. серия, ще направя епизоди, ще изтегля един Форд Свайлът и кръши към всички. И ме ще ме убият. Ами ще те убият. Не хаковете, един друг. Аз се връщам след 3, 2, 1, сега се идвам. Сега ще ми скиф това да падне в дупката. Гледай ги, ти още си поскачате. Не, обърках се. Не, пич. No ми. Не, храната ми свърши с фида. Умряхме. Нищо. Какво това? Iron Shuffle Efficiency. И важно едно е тука. Сега. Яте никакви брони. Няма смисъл в момента и аз умрях и сега ще взимам аз. Имам нещо Protection 2, ама Някакъв ме пълни сайта ми. матч смайте, но имам. Ясно. Туши ми липсват. Един тук ми метна банки туши. Местаж. Ларкнец. Май. Пак нямам гъмпадър. Трябва ми гъмпадър. Оня! Знаеш за кой ти говоря? Влезна. С това, с диамантеното... Да, знам го. Идвам. Секунда. Мен отзад някакъв ми бе. Всъщност не е никаква секунда, ми са 10 минути. Бах ти, това, умрях. Ей, Смайте едно меч, нищо не върши. Смайт. Ама има Това е, бързо Warpaint. това е тъп меч, тъпота. Грел тъпота. Не ми даваш друг. Аз съм ти доволен. Я си, стегни си, намери меч. Да, аз не го убих на Аз да не 50%. съм ти майка. Мамо! Имам някакви мечове тук. Мамо, искам близалка! Имам Diamond Sharpness 2. Мисля да го Мамо, взема. искам близалка веднага! Тихо бе. Мама! Какво е по-добре, стрен двойки или дълги стренки? Стрен двойки. Една страна и една дълга. Бе, защо не растете дъпидини? Защо не растете? Защото няма светлина. Имат бе. Светнал съм Ти ги. с мен ли ще спориш, бе? Светнал съм ги. Светнал съм ги. Айде, Аз ти съм- първи. Аз съм фермера. Бойко фермера. Свинар. Не, той се оценява яко се направи. Храна. Поред тебе, кой е най-глупавият човек в този сервер? Crossfire. Що? Шегуем се. Не знам. Не познавам много хора от този сервер. Аз познавам. Желаеш ли стрелки, защото имам... Няма да ти дам, защото имам много. Гледайте. Просто Няма мира. да ти дам, защото знам, че не обичаш да имаш стрелки. Аз не обичам. Изобщо не Бен обичам. да те набъкам с една стрелка. Вземи ми брони. Нямам никакви брони. Не, няма да нямам брони. Нямам никакви. Виждам диамант... Айрон. Сега ще ти взема брони. Диамантен е! Give me. Сега ще го убия, изчакай. Ето го, Името ми. той, ще го убия. Убия го! Ето тъпана. Бягай от тук. Аз защитавам с моите гащи. Бягай, че за мен. Има ли някой зад нас? Няма. Бягай, ръм. Дай ми нещо, дай ми ядене, бързо. Чакай малко, бе. Просто дай сета и... Що е? Мерси. Не ме удрай, само не ме хитвай. Аре, бе! Тапак!
Той явно ни гледа, защото ни пише хай YouTube. А не съм му писал, кажете хай на YouTube. Да, ама той написа, кажете хай. Посме ти ме хитнеш. Не, написа ми на мен хай YouTube. Ти са, ако ме хитнеш, такъв ще бъдеш ядеш. Айде за клипа. Не успях. Ще изхвърля всичко, което ми трябва, защото имам много неща, които ми трябва. Give it to me. Kickstart. Заради тебе ще си използвам Kickstart, който е най-хубавия сет. Най-хубавия меч на света. И сега тръгвам след някакви пичове да ги убивам. Да събера килове. Ето, един е уби другия. О, бият са, бият! Първо, бил. Пич! Не! Я пак да напишем и Kickstart. Ай. Кой е това? Айде ви кажа хай. Чакай, аз ще му напиша кажете хай на YouTube. Няма, не може да пиша с Caps Lock, мерси. То обаче Ванко, шеф ли, къв беше там, го размазах. А Брони, give it to me. Вкъщи. Някаква стран. Аз ти казах още преди, скъпе, да ме донесеш. Добре. Ето там има един със ледър броня, ела ми хелпнеш да го убия. Все пак сет. То сет. Да ги помпам ли и темата с стрелката? Не ми трябва стрелка за тоя, няма си хубава стрелка за него. Ами си хъби, бе. Гони го, аз ще го пресрещна. Чито. Ти уби ли? Зад тебе. Грим, он е този читър. Ела бе, ела. Има Ето стрелка. така, вижте го само. Пази се, махи се от тук. Ела бе. Ще те убие. Ела бе. Ще ме убие с този хак. Взимам и Така много ще демидж. го. Този хак! Не, има стрелка, двойка. Да, ама и ми взима много демидж, защото има хак. Е, Аз вече имам стрен двойка, ела сега бе. Ела бе, грозен. дай броните, бе. Мерси. Вижте, аз нямам никакви брони. Това ли съм? Еш, дай ми панталон. О, бе, нямам Туш. нищо повече. Ето би. Не, нямам. Аз искам да те убия. О, идва. Да, скочи! Сега ще го пробвам. Аре, еш. Убийте, Един мен от- ще ме убие, защото ме хитна, а пък аз не го хитнах и умрях. Това беше един удар кил. Аз бях на фулфил. Това беше най-умното мое изречение. И това беше от този филмът клип. Не бе, що фейлнат в началото беше много хубаво. В началото са. Добре, сега ще помолим хората в сървъра да ни кажат някакво предизвикателство и се върнем, когато го направим, нали, когато ни го кажат. Добре, хора, пуснах клипа, сега един гони флейм, аз ще пия стрендка и сега... Както винаги всичките на мене. Аз ще те убия, бягай бе! Ама той не ме Хел, пади, връщай се! Айде, бой! Зад тебе един. Силен ли е този зад мен? Да, силен е. И това Да, ме бие I Ендърмен. am dead. Умрях. I'm Само gonna да kill спра да you. горя, умрях. Добре. Бати фейла за края на клипа. Дай то! Флейм ми взе всичките брони. Не съм ти пипнал нищо, ясно. Не, постоянно ми врънкаш за мечове, стрендки, брони. Сега да благодарим на Кросфар, че е спрял клипа за... Клипа пас. Спрял сърбъра за 2 години за Моа. Мерси. Добре, хора. Това бе. Това Това беше беше от нас. Значи само да кажа, предизвикателството беше да сложа музика към този последен файт. И ние ще сложим. Да, добре. Subscribe, like, please! И чао!